Пуснали сме GoPro. Снимаме тук някакви гърди. Сървайвъри! Сървайвъри, точно. Намираме се някъде. Ден първи. Нямаме храна, нямаме подслон, но си търсим. Нямаме вода. Нямаме и вода, да. О, не. Звучи добре, моля ви. До сега се бихме с 3 мечки, 4 глигана и 8 зми. Аз си бах майката да бузи. Хора, не мога да мина. Никола си. Никол, моля те, опити се. GoPro. Той бъде малко. Кой ще пребие Цветомира? Аз това ще няма телефон за да Слушалките са живи. Живи сме. Пуснах кръв. Браво и аз. Никой не го пускай това. Не го пускай. Да, сега ще го пусна точно пред мен. Лош човек. Бер, кой? Кампанията да беше тук, леле. Кой? Това, те сме свикнали правителствения хеликоптер. А вижте колко гора има! Никол! Давай! Няма невъзможно. Опата е нагоре. То вече или нагоре, или нагоре. Направо ми е мираж да си представим вкъщи. Да, верно си е ни надолу, ни нагоре. Никол! Аз съм измислил пътя. Чакайте, затруднение има в схемата. А проверяйте това, че трябва да стане. Към некто дерево. Сега ще снимам преката. Ау, имам тръг. Това сега не беше предвидено. Екскурзийка, разходка с лодка. Това е приятел, също го знае. Ето го пътя. Как каза и преди 10 минути. GoPro Maniac. Бата тук си е бал Нали това беше пътя? аерата. Аз съм го измислил пътя. Исусе! Добро! Искам да клекна, имам камък. Абе, бата, скър си го става, В бъбреците. Харисто, имам камък. Къде? В кръка. Виж какви неща имам в кръка. Много интересно. Ау! И сега видиш какво има в моите. Не. О, често ви казвам, не знам как се върнем до него. Ако не, аз ще намеря прямо спокойно. Да! Как ще го мислиш да ни вземе от тука? Не, Светло ще ни вземе, повярвам. Бузата ми се съдам. Ох! Май си чупих. Значи тук, ако излезе с цяла буза, ще съм евала. Ама як? А това дърго с тия къс фантазии харес? Как си направо да си е по-мачна? Аз имам кръв по крака, така че спок. Аз имам по ръката кради. Ние да стигаме с другата страна. Как е? Той са... Не, бе, смотан! Къде си е? Натисни го. Ще мреме! Тихо, че съм някаква метлата. Дайте ми, дайте. Как ще мина от тук, бе? Сяда се. Чакай, че тяло измисля. Давай. Давай. А, Теодоре. Бързо ще го оставя. Задъна на улицата. Дай, сега ще ти покажа. Е, са оттам. Не, приятели, тук има по-хубав път. Тук къде? Тук сме. Ето там се връщаме, брато. Брадонка. Тел, моля те да Чакай, стой. Стой, не искам. Е, от тук викам аз. Май. Карио, тук ли мисля? Е, от тук надолу направо мисля. Ела да го отсъдим. На по една бира. Абе, извинете, но това какво ви прилича? Малко не става, ама... Вади го на вид. Мамо, къде си? О, Господи, ще умра. Не искаш това да е. Изгубени в гората. Къде са Discovery да ни снимат, моля? Кари минавай. Къде да минавам? Ау. Къде ли минава? Аре се връща по пътя на Теодор, вече не го вярвам.
Ти тук къде ще минаваш? Айде, обратно. Ей, трябва съм водача. Между другото, тук, ако ви прекарам, искам на черпите, не знам какво. Не, ти трябва да почекаш, защото ти пишеш. Цялото развитие. Ама ти го знаеш ли пътя, не аз? Абе, си отмървам. Стари мръсни. Защо? Ти не си ли ходил? Това подобно много. Ма това не му е пътя. Това е пътя. Аз ли? Ето тук нагоре, бе. Значи просто другия път, като мине, че има асфалт. Кариния принцип, тук сме надолу. Абе, гледайте си работа. Чакай, моля се. Ето тук, бе. Не ме прекараха тия, бе. Вашата майка. Вашата леля Гошо. Дайте аз да водя, аз ви казвам. Не, жена никой няма да ме води. Аз съм момиче, още не съм жена. Чувам кокошки. Е, тая песен е яка. Им чувстваш, че си скъсам гащите. Роза! Може само нещо да ви кажа. Човек е умирал от обождане на роза. Значи, сега ще умрем всички. О, сега ще умра. И без това ми за деца. Не си призна. Време за размисли и страсти откровения. Сега на къде мислите да потеглим? Нямам да слезна да премисля. Аз мисля натам. Върви Или натам. Чакай. Е, натам е. Не, така мисля. Стари, Какво искаш? GoPro ли си? GoPro съм. Чакай на сетя. Чай, че тук ще се наболах малко. Не, никой е виновен. Абе, аз цилото си, аз тук с не мога. Варна е лесно. Я бутайте, че аз съм се тук с GoPro. Не мога, нямам да ръце. Охо. Може да съм. Дай GoPro. Давай ти Не, те GoPro. ми държи клоните. Знаете ли, че човек е умирал? Знаете ли, човек е умирал от ходене в гората? Пича, знаете какво ви кажа? Почва се тъмно. Завали най-много. Ауто, как се слиза? Мани, ако верно се стъмни, какво прави? На магия. Давай, давай. Определено не очаквах сутринта, че ще върви тук. Е, това е като за завършване на 10 клас. Абе, Хари, я сложи в чантата. Чак спра видеото. Да, между другото, ни вече почти долу. Ние вече сме почти долу. Тео! Тук съм... Курка пан. Абе, дайте надолу. Хари, много интересен изглед. Се вижда. Хари, не мърдай! Не мърдай! Чакай, ела! Нико, како там ще Да, минеш, бе? бутни ми така да си изпусни телефона. Абе, как надолу, бе, вие... Искам душ. Това моите кръвли беше на животни. Май имам живото на дък. Е, ти си живот. Не, бате, аз ви казвам, дайте да се върнем отгоре и да си ходим и това е. Кой даде идеята за каквото беше там, Бюрек? Бюрек. За балша, бе. Басейна. Бате, това надолу е много да знае. Хари, тук минаваш. А това трябва да се пусне на нагорно. Тук, бате, не мога. Аз тук с GoPro-та, слушалки, много интересно се получава. Теодор е 6 без 15, да знаеш. А да ви сера може ли? Аре да не путката майна. Я чакайте си прибера. Телефона ли? Не. Бате, това няма как да минем просто. Не знам за вашите блузи. Абе, я дайте един телефон с компас и да ходим се на север. Ама бате, вие тъпи ли? Аре, аре. Бат, така не. Ето компаса. Да, я съм. Тук как съм клекнал, може да си се изсера. Абе, Хора, умрях! Честито. на там е север. Не бате.
А може ходим, Давай да се тогава. може и на юг да ходим. Добре, просто върви на Добре, някъде. вие стъпили сте тук, пътя почти има две кращите, вие ми минавате през горището. Можехме да слеземе 20 метра по-надолу и да продължим по нормалния път. На към уест сме. На- Уест сайд. Не знам, но от нещо много яко ме захапва за трети път. Казах ти, че има живот. Какво? Казах ти, че има гадни животни. Цепа ма тази джамп на шепче. Може ли ви сера? Никой няма хост никъде с вас. Ще губам се, бе. По-интересно, отколкото да си седа в нас. Ора, някой да скочи на едното. Бати, тук има път, че е аре стига. Ти сериозно ли за него? Ама той е такова вече, злюпен. Може това са на птички, димки. Тук само ходим. Абе, бате, мисля, че ми тресват в момента. Не спи го това, къде си го разтъпва в момента. Някой има ли дърни нощи? Да, 3. Бате, още си се търа. Бате, това е много добра идея за да се търне. Да, направим. Абе, бате, в джунглата е по-лесно, бе. Това е България. България, това си ти. Тук водето отгоре ще се сляп. Пичове, ние въобще не знаем на къде отиваме. Само знам, че сме на юг. Стига толкова, то повече не ти трябва. Ще време стигнем от Южния парк. Охо, майка ти. Ако искате натам да ходим. Айде. Кам не го вам. Цура, ти така ли се прибираш? Повярвай ми, не. Поздраве! Днеска е хубаво времето. Авторите са последни. Да, знаеш колко ме е страх, написам даш. Динков, не остави турата последна. Ти какъв мъж си, бе? Бате, аз спирам.